дошли в новото ми видео в Стилян Студио. Аз съм Стилян и днес ще говорим за най-странните, лично според мене, рекорди на Гинес. Ще видите доста интересни хора в това видео. Някои дори може са малко странни и дори плашещи, но сигурен съм, че сигурно ще ви хареса. Надявам се да дадете по един мощен лайк, да се абонирате за канала и нека да започваме. Най-възрастният човек на света. Най-възрастният човек на света до сега, записан в рекордите на Гинес, е Лусил Рандон. Той е на 11 февруари 1904 година и 2022 година тя държава спочива, но преди да почине получава титлата от рекордите на Гинес за най-възрастната жена на света, която е доживяла до 119 години. Номер 4. Човекът е бил най-много човешки животи. Човекът е бил най-много човешки животи се казва, който е сериен убиец от САЩ. И в САЩ той убива над 30 човека, 12 от тях поне са били деца. Да, знам, жесток човек, но такива хора се раждат и за жалост понякога не могат да се спрат. Годишна възраст той е осъден на смърт и е убит с електричество пред целия град. Това се заслужава. Най-високият човек на света е 29 годишен турчин, който достига върховите и 89 см, което горе-долу е 3 метра без 10 см, което е адски много, което е горе-долу до моя таван, който е високо. Най-ниският човек на света. Чухте е правилно. Най-ниският човек на света е Аршин Гадезаде. Най-малкият и ниският човек на земята, който е жив, с най-малките 24 см, което е горе-долу. Как да ви покажа нещо? Ето такова е. Което е много ниско дори за мен, който съм доста нисък. Човек на земята, номер 1. Така хора, за тея всъщност не е най-красивия, а е най-красивите. Защото са поне 10 най-красиви. Защото доста хора гласуват за един, а други за другия, което прави доста избори. Но ще ви кажа трите най-известни от тях. Магфуд е първият от тях. Наистина, мъжът е доста красив, особено за женската, особено за жените. Вторият е, който е играл в Аквамен, най-известния му филм, който сега е едва на 33 години. Това беше от мен сега. Надявам се да са ви харесали моите топ 5. Дайте лайк, абонирайте се канала. Гледайте друго мое видео и се абонирайте за моите приятелски канали като FlyMilk, Евгений Василев и за сега чао. Така се абонирайте и за моя TikTok канал Слянчо 2. И за сега сме чао.